Един човек, след като влезе в стадото и му покажеше една овца и отива в стадото и се обърка и не знае коя овца е, значи той човек не разбира нищо. Те овцете не са ли всички еднакви? Различни са. Овцете са като жените. Има чернокоси, русокоси, кестеняви. Това е критерият на Здравко. Останалото от шефа му Стоян Милев. Всичките условия си. Храна, каквото ядене тук, такова си, сутрин закуска, вечера, обяд и всеки ден е различно. Ако не е качествен човек, ние веднага го изфърляме от групата. Това е като един футболист, къде рита. Ако умее как да владее топката, го приемат в отбора. Ако не, на резервната скамейка, вънка. За да ни покаже какъв трябва да бъде заместника му, Здравко отива в полето. При чуждо стадо, което трябва да подчини. Значи не е толкова трудно да си овчар? Не. Важно е да знаеш как е работата. Ето е сега, мога да ги върна най-спокойно. Е, и слушай сега. Остай! Дро! Ето. Ето това е. Само свиркаш три пъти и всичко се оправя, как си му е пореда. В района няма желаящи да станат овчари, а Здравко е обещал да намери подходящия човек, преди да замине за Дубай. Заминавам за Дубай. Сега готва паспорт. Заминавам за Дубай. Аз съм народен човек. Аз съм некой стипса, да кажем, такъв онакъв. Аз по рождение си такъв и по рождение такъв мога да си умра. И докато обсъждаме качествата на новия овчар, кастингът бързо се променя, защото за екскурзията новобогаташът не иска да е сам. Да е жена домакина, а не само да ме гледа в очите и да им пие кръвта. Е, по коя жена пие кръвта, бе? Жените са толкова добри. Жените са като змиите, бе. И слушай ме какво мога да кажа аз на теб. Жената те гледа в очите, настъпиш ли, а на опашката гледа да те хапне, разбираш? Като пепелянките са жените. А бившият му шеф бързо е сменил ролята си и вече сервира масата на тото милионера. Добре. За тази сутрин Ирина Жерева.